Тодор, кажи как се казва. Ами Анимо, раждай, да го снимам. Тодор Харджук Дехеле. Как? Да го велича. Тодор Харджук Дехеле. Гоша Грам. Ема ще надеш този скрип да си го правим. Нямам колявка. Кажи нещо на Джимито, щом ще го гледа, той кажи му нещо. Джими! Тук се събрахме! Агапи му! Ядем пиме! Джими, не знаете, водата изтече. Она се обръща и ми вика. Ами аз съм Джими, пуй се! Сливен съм, вика. Ай, викам. I love you, му кажи му. Виски с кола пия, Джими! Как беше на индийски обичам та? Сагапал? И не бе сагапал. Бехре. Буд пиар кардие. Пиар кардие. То цял израз. Ами как? Аз пък научих... Буд пиянци, както да рече кардие. Аз пък научих само едно нещо на индийски. Боже, мене, що не снимаше? Камеля! Камеля! Тос, нашия колега от горната зала идва и малко дам камерата на пляска тебе. за челото. Санта е казала. Баре. Добре. Я снимай Камеля малко. Учи английски. Има в интернет, можеш да го учиш. И книга. Вземи, като нямаш работа, пиши учи. Нашата във Фейсбук фермите нищо не я интересува. Тос колегата е викал, отивам до магазина. Тя, да. Волен Сидоров говори сега. Искаш ли нещо? Да. Какво искаш? Да. Добре, ти казвам. Нищо не разбира. Вчера си идват от Кипър и му викат, ко става? Джими, майка много пуши, Джими! О, ти ли ги взе? Ти ли ги взе? Лъжи, бе, няма да си дели. Та, той. Да.